И така, здравейте хора, това е първият ми клип, така да се каже. И както винаги не ще сега на Minecraft, защото сме пълните аутисти. Така, обаче какво трябва да играем? Arcade Games, някакъв Eglars, Swan Skywars. Така, чай, защо ми лаги? Защо ми дори 60 FPS? Привет. Спей кача ми. Така. Не знам да се вържа. Трябва да се вържа. Така. Много страшно ми лаги. Извинявам се с тези леки проблемчета. Проблеми са, че не трябва да на футскрин, тази ще бъде игра. А не. Това ще коме фулскрина. Мисля, че трябва да спря да лаги. Да, спря да лаги, естествено. Това преди причината, че на фулскрин ще ма тренира. Малко ще вижда долу часа и програмите, но няма никакво значение, мисля, че. Така. Трябва да джойна в някоя лоби, обаче не знам в кое ще е. Аз също не знам къде са лобите. Така. Така е. Защото така няма хора, начинам с тук лобитата. Не знам, там е някакви разни, някакви. Аз ги подминах обаче. Дай си сам IQ Skywars. Добре. Това не знам какво трябва да е. All places votes. Така. Трябва да мери 30 seconds. Какво ще такова? Рандом карта, ако не е такова? Да, знам, така. Да, това, както казвам, е първото клипче в смотания ми канал. Ако си се абонирате за него, естествено. Дано не се че. Надявам се. Мога да съм на Господ Бог. Тя не брат. Така. Какво е, човек? Това ме паше много яката, човек, не знам. Да. Не е нищо. Това е интересно. Това е първата игратка. Кучпа търво. Пак не... Regeneration. Това ми дава лево. Пак пера. Чай сега всичко ми дава едно и също. Те знам, не мога да разбера. Надявам. Не. Какво събирам за диамант? Тази запалка не знам къде се набутам, ама. Така. Това ще е пълен фейл. Това ще е пълен фейл. Тук няма нищо. Не знам какво търся също. Значи, аз съм проверил печката изобщо. Както винаги няма да има нещо след... не му се правил, това е яко. Добре, по-добре лък, отколкото нещо друго. Не знам как се прави лък. Не знам къде се има там, обаче трябва да чупа попчета. Спра, че сега не съм играл с Skywars. Някакъв фатално скачаме. Добре. Така. Ако се чува малко слабо, това е защото играя през нощта, естествено. Аз мога спамна, да, забравя. Пас педала.
Не, няма значение. Това почва Remaining 8. Това е малко тъпо. Не знам. 5 минути. Сега смешно. Тук пише някакви работи. User 1 or 2 level. Ага. Use the Diamond Gear. Diamond Gear. Сърце. Аз съм бас късмета, че има дали такова. Бросрам на weapons and armor. Добре. Така. Трябва да се гъби. Яко мисля, яко. Така. 4 остават. Така, няма че. Ще почакаме малко. Извинявам се, но после ми предложете в коментарите някаква хубава програма за... Просто там, какъв е ще звук. Добре, не искам да знам. Някаква хубава програма за отрязване на видеа, или смисъл, нали, да мога да ги скъсявам, както в този момент. Сега чакаме да... Чакайте сега е така и вие, не само аз. Това е малко по-ужасно. Иначе не, клипа се удължава по този начин. Да, естествено. Тъпте, че Майнкрафта не е на фулспид. Малко по-също. Аз нямам едно други игри. Ако сте видяли още от началото на клипа какви игри имам, може и на тях да снимам. Случайно. Ако има време. Абе, чек. Айде, двама. Айде, по-бързо. Телепорт. Такова. Къде е това не? Айде, брат. Сега е по-добре така. Добре. И... Център. Не мога да разбера какво правят. Те търсят ли са... Какво вършат? Това са моите работи. Път педал. Абе. Сам бе. Така. Къде други? Момент. Не бях това. Другия път. Тут целият таймът това. Почвам се отказвам. И така, най-сетне. Също рунта. Чайте малко. Не трябва да... не е хубаво. Това пет му тъпо. Бързо държавно, бързо. Skywars, това е филмове. Добре. Колко време? 60 seconds. Добре, стигат не. Пак 60 секунди трябва да изчакате, но това не е толкова много, колко преди това. Да се надяваме, че го отрежем.
Какъв съм мастър просто. Таман го каже, господе. Ти си виновен. Гено. Ето ги, пак пълните простоти. Найс. Да е. Честно. Джампор. Добре, сега си дали, ще ме няма брат, бе. 300 от тях. Добре, ти дам. Аре, ти да... Дай ме да ги. Добре, бе. Човек. Ще го да се сменя, бе. Ще ми би само димчето. Ай, дай пак кирка и... ме той е лопата, да. И той става. Няма нищо против. Вижда се, че това Skywars пак го губим. Но не съм първия, на който ще налетят. Да се надяваме. Да оставя букуци. Един, два, три букука. Не. Едната ще взема. Той не ми трябва. Той не ми трябва. Той не ми трябва. Защото и така. Той не ми трябва също. Тук има някаква храна, ще запазя. Толкова се опитва, сега се прави, че не го виждам. Пат, майката! Това беше за клипът. Но, да. Това ще 100% може би за клипът. Не, айде, ще си играем още една. Или пък ще видим за някакъв друг мод. Сега ще видим. Чува красен клипа, няма да е Skywars, ще миги. Къде излезе от тази простия? Ех, това... Аре. Welcome to Skywars. Welcome to Skywars. Задара. Така. Блин, извинявам се, трябва да лефна за малко от сървъра. И така. Бета сме отново. Егор сега да е 100%. Arcade Games. Мисля, че пак е нещо дълго. Lucky Block Wars. Това е интересно, за това, че мога да играем. Така. Minecraft не е една от любимите ми игри, мога да кажа. Но я играя така, като за първи клип. Няма друг избор. Другите игри ще са по-дългички. Колко време трябва да чакам? 60 секунди, добрете. Това обар мисля, че ще е по-интересен, колкото Skywars, защото имат някакви оборудвания, аз нямам нищо. Но интересно правим тук, като удреш и не може да чупиш буквално нищо. Не мога да се играе, не мога да се играе тук, този бутончето. Но не мога да чупа така от бокщата някакви рандом. Нито тревата, нито нищо. Интересно направо не са. Сървърът дори не е за премиум акаунти, мога да го сложа после в описанието. Ето так какво е. Incredible. Helper. За първи път играя такава професионална лъка. Бе, тази карта хел ли се казва? Какво се казва? Какво даде се? Нищо. Бутон. Аре, достатъчно. Какво това? Диамант. Диамант е не спът. Power and лък.
Ако ми кажеш, че това е още един Power Reno лък, ще се убия. Само да не Power Reno. Найс. От всичко останало, но мисълта ми също спомена. Че как? Се чудом. Късмета винаги не е на моя страна. Абе! Честно ми е. Добре. О, ексахме губа. Се радваш. Survival Games. Prism. Speed Builders. Тоест, Arcade Games Eggars. Sky Giants. Main. Искам да разбера какво е това Speed Builder Best Play. Стартинг. О, добре. Ще разбера какво трябва да е. Това мисля, че е. Трябва да стоиш някакви прости. Бързо. Много бързо. Не да ги мяза на нещо. Нещо с... Фу. Не. Това трябва да Това ли трябва? Как го било? Билярд има. Чакай сега, чакай. Ага. Мамка ти симетрия тъпа. Много съм правилно на съда. Честно ли да е? Time's up. Типа. То кога го правя? Не е моя. The Miners. Добре, запомня го, 100% съм го запомнял. Той го запомнях с 100% сигурност. Добре, може да не е така. Точно. Не, значи... Ще беше... не. 4 или не по средата. Бих даймът с торч. Нито си я прости. Нещо такова. Аз съм такова, бе. Значи мисля, че не съм аз. 64%. О, да. Ако сега спечела, ще е най-голямата коли. Зигзаг, тук те стълбе. Добре, и другото. Добре. Уф. Ясно. Мулата. Не, 40, не. О! Господ Бог. На моя страна май. Сега само да са два мача.
Ще беше така. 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 Абе, нещо такова беше, бе. Не мога да се сетя. Нещо такова. Много е. Много добре. Няма съм аз. 43 само ли бе, човек? Бежам аз. Не съм аз. Майка. Това при колко дълъг са? Не е така. Добре, не е тук дълъг. Той доста изи, мисля, че. Не мисля точно къде го не. Не виждам да ако не е 20% на... Добре, чакай. Скоротно! И пак не са. Не. Къде са? Чакай, гледаме те за малко още. Или пък... Ще се въртам в обито и до тук ще клипът. Много да ви хареса, абонирайте се за мен. И така. До нови срещи. 100% ще правя нови клипове. И до скоро.